Здравейте! Това тук е 13,3 инчовият MacBook на Apple. Може би вече сте изгледали видеоревюто на 15,4 инчовият MacBook Pro и сте наясно с множеството предимства на този тип компютри пред обикновените PC-та. Техническите характеристики на модела включват 13,3 инчов дисплей със светлодиодна подсветка за по-добър контраст и яркост и резолюция от 1280x800 пиксела. Процесорът му е 2,4 GHz Intel Core Duo с 3 МБ L2 кеш и 1066 МHz шина. Паметта пък му е 2 ГБ DDR3 на 1066 МHz, а дисковия капацитет е с размер от 250 ГБ. Видеокартата на компютъра е NVIDIA GeForce 9400M, а с нея той издържа до 5 часа в режим на работа, без да има нужда от презареждане при включен Wi-Fi и Bluetooth модули и сурфиране в интернет. Основното предимство на този компютър пред предишната му серия е използването на така нареченият Unibody корпус, в превод едно тяло, който е изработен от едно отлято парче алуминий. Това го прави много по-здрав и издръжлив на натоварване и удари. Друга интересна новост е използването на мини дисплей портът, който обединява DVI, Dual DVI и VGA портовете в едно. Характерните за Apple X3, като Multi-Touch Trackpad, Backlight подсветка и сензори за движение и светлина, се намират и в този лаптоп. Повече информация, както бенчмаркове, тестове и пълен преглед на модела може да намерите в нашия онлайн портал. Аз съм Смил Николов, поздрави от Laptop.bg.